В момента не е хванато, просто меря. Ти си виж там. Детски център. Тръгнали сме за Кюстендил. Там ще правим един детски център. Натоварен буса до Дупка. Това природа е по-чудо. Днеска отиваме, нафърляме го набързо и се прибираме. Така са ни казали колегите. И така. Абе, ще отиде сигурно 2-3 дена да ходиме до Кюстендил и обратно. Ще ви държа в течение, какво става? Нали са ти чисти? Чистите, ама просто долу къде се завирам. Ми е по-удачно да се... Аз не знам днес като аптеката да ви няма. Искаш ли да идеш да проведеш? Ето има аптека. Виж какво има. Дали ще стигнат парите, не знам. Питай какви пари са. Те са най-гостинки. Да, аз казвам, че Ходи провери, да, ако има зе. Да, първото в дясно. Ще режеш. Ще режа. Няма ли? А? Няма. Здраве. Айде. Айде. Последната, виж как? Да. Не хода, имаш нещо ти кажа. Аз и другия. С колко винтовете мисля да работя? Когато 30. Мам, ама бачка и си. Ама ние сме събрали па и всичките винтовете на цекала. Да, лошото е, че ако нещо, ако им претрябва човек, трито са тука. Не знам как е станала тази работа. Малко ще не псуват. Ама малко, не е много. Нека да не сме свикнали. И това го има. Дело, мамо, дело. Дело, мамо, да един ден да не се дело. Дело, те ви, Спокойно, спокойно. А те кай ми къде са ни забили стълбата, ай кажи ми. Ай, кай ми, бе. Скрили се! Псувайте ги! Намерихме за какво да ги псуваме, да. Ама, кажи ми за какво има тази стълба. Много интересно къде е отшла, защото никъде няма. Целият цех обърна.
Като това. Само там не проверихме. Съблекалната. Как да не съм проверил? Провери ли? Не се. Тък му ще да викам като компресора. Нали? Кой ще му дойде на екъл, че компресора е съблекалната? Това той не е гледал. Верно ли? Да, не го е видял, нещо по. Това е вече яко. Ако беше видял, къде беше да търпи. Ако, за какво се го вкарали там, ми кажи? Питай точка. Защото беше там като стойка. Опа, ни дака. Батерията ми пада, ама скоростно. То телефона за смяна да е. Ама нали си купих лаптоп и жената ме еде сега. Трябваше да си купиш телефон. Нали? Да. Ще ти върши работа и да плаща. Ама не е точно така. Значи не е точно така, ама. На лаптопа има много повече функции, като влезнеш в... Много по-лесно газване, защото си с мишка. Не, YouTube има специална програма за тия, където го качват където са каналджи. И на телефона опциите са орязани, ама страшно много. Аз това не го знаех. Като купих лаптоп, тогава разбрах. Цветен не, имаме моли. Моли само. Не, това аз си морфирам въпроса, че го мъргах там да Да, не. Или маркер не е от. Маркер вчера. Става? Да, виждам. Не, такова ще ми... Често ни превъркват куфарите на работа. И аз си мисля, че имам нещо, ама го нямам. Това е много гадно. Тук наблизо не знам дали има нещо. Молив, го е молив, ако не свърши. Не, молив той човека с молив пета и той. Тук нагоре има железарски. Само това знам, че ходихме до там. Супер. Браво. Не, ще ходим да ровим в буса, но там Обаче, много ще имам. Взехме. нещо да не Имахме два. но- Сашо, ти намери ли има къде, брат? И той търси, значи. Ти знаеш, че остана в камиона. Да! Димбака е ли? В Димбака е, да. Че един е останал камиона, ба. Режи са. Че купиме. С зъби. Че купиме. Викам те, става. Кое? Не. Бати един нов шкьоръв ли няма, бе? Трябва да тръгнем за тази железария. Чакай малко. Сега ще обясним. Тръгваш от тук нагоре, има едно заведенице, кафенце, подминаваш го и стара будка има завестници, ама вече не бачка. Надясно ти ще даже си пише, като погледнеш е така, има си табел. Те 5 лева. Къде от тук? Хубаво да взема един нож. Аз не знам къде съм ги хакал. Ние тъмън ще вземем, ще намерим друга но. Няма да намериме. Ножа остана в това. Дим. В дим.
Ай сектир трябва да сваляме. Аз те ги върнах, нали? 5 лева. Да, бе. Мисля, че ми ги върна, но не знам къде ги сложи. Не съм ги върнал, да. И какво е разваля? Да, си мисля да някъде да купа. Да. Може ли? Бат, сваля. Какво да ти спеш? Добре така. Един час работа е. Това е положението. Али. Нямаш батерия на апарата? Верно ли бе? Да. Как можа това да направи това? Как можа да оставиш апарата без батерия? Той, знаеш колко време така ще ми? Ма да, той понеже е новичък. Има нещо такова. Аз трябва му купя втора батерия. Има някакви пластни. Сещаш ли? Да. Ще му взема втора батерия, ще се оправят нещата. Понеже снимаш, ще снимаш много. Без пицета, без пикуци. Ще да му намерим някаква среда на това. Да го сложиме горе-долу в средата. Как му търси среда? 480 на 2. 242,5. Добре. 242,5. Това е средата. А сега това средата му е 220. На 220 средата е 110. Чакай. Я хвани е тук. Така. И така. Да кажем. Я да видим. Точно. Идеален. Сега. Това трябва да бъде. Едно си стана. Как се трябва? Оп, върти. Луфта Джеси, голям луфта Джеси. Мале, още трябва да въртиш яко. Казахме глот неверник. Край тогава. Не. Само Луфта така да Джеси. влиза, бе. Не, луфта Джеси. Ай, това. Само е така влаза. Само е така влаза. И пак има леко. Мале, добри. Що бе, добре? По-добре. Добре. Не, няма да става. Това с силиконче. Това без силиконче няма да стане. Падам ти шапка. Нещо ме тъпи обаче главата. Аз си мисля, че ще го направя. Нали? Кеше да е по-оферта, да. 13. Съм го сложил с човек. Бати. Точно лъц. Не. Малко към мен. Не всъщност. 15. Ами, малко към тебе. Добре. Няма ли го бъде? Идеал Петров. И след това тук ли трябва да стане отпред? Не, това е Ага. Така сега. Абе, Да. кривка тук се въртеше някъде. Мисля, Дали мога да я намериш? Ние мисля, че е преди. Да, това е. Ево. Това беше кривка, бе, това. Точно това. Кия винтове, къде ги изкарахме е от тук. Идеални. Още не ти трябва. Първо ще завиеме ето.
Супер. Ще я поем даром. Добре, Богдан. Мерси много за Чакай, няма да. Щом трябва, има. Я видя колко си прибира. А мен ми викат майстор, що не ме знаете името. Нали? Ама като точката ли? Като точката. Ема точката е точка. Да, много е Затова му точка. викат точката. Ага. Видя ли как бъркаваме на ръка? Така? Ага. Така. Ама не, той ти го беше сметал. Не го беше сметал това. Май верно ще излъжеш точно. Прав не, ама точно. Ние не знаем, че не снимат. Така. Нали, бацва? Ай. Ти ще можеш ли сам? Не знам. Дай това, копира. Префайн. Трябва да го изправим. Изправи. Ето е. Карай навътре. Преди горе-долу по средата. Крайният резултат е това. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.